Да, чакаме. И здравейте, нещо като ме гледате, аз съм Прости Гейминг и днес играя с The Storm Gaming. Gaming 1. И ако можеш да не викаш, да. Днеска играем в Hypixel. Имам вече, това ми е новия канал, ще сложа неговия в описанието. Абонирайте се двамата за нашите, абонирайте се за нашите канали. Ще абонирам за това. И аз така. Гледайте, предлагайте в коментарите какви поредици да правим, за да ви е по-интересно, за да ни гледате. Ако мислите, че сме малки, приемам го, не знам, аз съм на 12 и той също, но аз съм на неговия глас е по-смотана. И днеска игра на Party Games, както казах, Hypixel. Играя в Hypixel с него, Party Games, надявам се да ви хареса. Също така в края на клипа, преди да свърши, ще обясня малко за мен и така. Нека да започваме, след 17 секунди почваме. Надявам се само да ми виждате Майнкрафта. Няма да стримваме. От време. Канал е twitch.tv The Storm Gaming 1. Аз все още нямам, мисля да се правя. И така започваме. Тази игра я мразя толкова много. Аз пък мразя тази. What the fuck? Ударих армор скелетон. You just hit the TNT zombie. BAM! Умрете. You hit the zombie and you earn 1 point. BAM! You hit the skeleton. BAM! Oh my god. Hit my son skeleton. О, браво на Stormy. Той е Bad Place MC. Да. Сега не говоря, защото се средоточавам. Искам да оцеля някоя зомби. Бем! Целва ли се позивните? Да. Добре. Аз също така. О, завърших. Завърших трети. Което е доста добре. В началото бях... Тази игра я харесвам. Тази игра ми е една от любимите и на мен. Имам... Надявам се поредицата ви да ви е интересна. Ако не ви е, препоръчайте ни какво да правим. Да, като цяло, ако не ви харесва Майнкрафт, просто ни кажете, за да знаем. Просто да гледате нещо, което... Можем да играем на всякакви игри. Да ви е по-лесно, да ви е по-приятно да ни гледате. Diamond Boot. Да. Сега съм на Iron Helmet. Yes. Аз вече го смелкам. Колко трябваше? 6, нали? 5. О. Направо ми боли ръката от тази игра. О, ма за 6, сериозно. 6. Да. Отра. И not use. О, ма не мога да се използвам плеера график. И аз това го използвах. Да се опитах, ама не ми успях. Така. Wow. I need to craft me diamond leggings. 7. Бам. По-бързо трябва да билим бари. Бар. Аз съм... Ще кажа. Ще опитвам да снимам след. Той да редактирам с Photoshop. Не Photoshop, ами как ви снимам. С Premiere Pro я перфект. Да, Hypixel е много добър сървър, ако имате премиум аккаунт. IP ще бъде в описанието и мразя тази игра, защото това е. Аз много я харесвам, защото ми лаги. И съм много добър на нея, вижте на кое място съм. Аз също съм много добър, ама... На първо място съм почти. Ако не ми лаги, щях да съм на първо. Аз съм на дъното на глазата. Аз се смъквам все по-надолу и все по-надолу. Аз понякога изчезвам от класацията. Да, забелязвам. Омага, мислех, че има грас и като ми се релогнах къщин, вече се оказа, че почти всичко
играем. Не знам защо тази игра много лаги. На мен не ми лаги, често казано. Предния път ме ти лаги. Вече не ми лаги, защото си оправих настройките. Да. Ай, стига, пак се стиска на първата и трета. Аз там лично. Аз помня къде бях, не знам стигна. О, това е много яка игра. Хора. Ама може да ги прекакат с пауза. Да, затова само обикаляйте и ударите от време на време. Някои се заклещиха и се бием в момента. Виждате на моя екран, убих един. Видя! О, убита с шубом. Браво! Браво! Аз имам чувство, че въобще не хитвам. Ами ако стане на някой тялото червено, хитваш. Да, знам, ама смисъл трябва да си изключително близо до тях. Да, защото е трудно после. Те се въртят. Бам! Браво, Нига! Ей! Не казай нига, защото ще те обичат за това в тази. Умрях. Все пак. Гледай ме! Сега гледате Трикия Слов. Това е моят приятел от Storm Gaming. И се върти като... Като бомба. Точно. Абе! Еба си, толкова къде ме удря? Не, нали има... И на мен понякога ми ставате. На всеки ги удря накрая, за да умре се някой. И на трето място. Сам на дъното на клавиатурата. О, Force Rage. Ако обичаш, не ме прекъсвай, защото не е приятно. Добре, опитай пак. Тази игра се състезаваме с конове. Как да го кажа, кончета, мончета, бомбончета и трябва да джъмпим. Айде! Аз съм на второ място. Ого, аз съм на последните. What the fuck, аз съм почти на дъното, не мога прескоча, но няма успях. Аз в момента се състезавам с този дете на първо място. Съквам хард на тази игра. О, виж съм на трето място. Пак. Виж аз на кое място съм. И се сърдиш на трето. Миналия път на Long Over. Да, скърницата много ми изпревариха. Трябва да намеря на този мап, който е единствен. Знам, че има два шорта така. Ама да виждам някакви деца една обиколка назад. Аз. Не, те да не се видя. Добре. О, DJ Бамби, кога ми изпревари? Виждам се, сега трябва да колко си втора. Да, мисля, че да. Както ви казвам, хора, съквам хард на тази игра. Аз се отказвам, ще се вързя тук, защото... На мен пък там ми да би. Why? Играта ми е съкропа. Играта ми е съкропна. Замръзнах за комедиите екстреми. Вау! Ако обичаш, не дей да издаваш детски звуци, молята. И може да снимаме на някакви адвенчър мапове. What the... Какво стана? You were kicked from that server for flying. Do you have a wire connection? You are pumped and at limbo. Какво ли му, бе? Я. Лоби? Да отидем в лоби. Така. Добре, ела, ако искаш. Това да е клипа, ако искаш. Не знам. Не, пак се гледа. Окей. Между другото, нещо какво е ясно на това място. Кое? И смисъл не можеш да го намериш никъде. Ако искаш да играем на
Warlords. Нека опитаме Warlords. Не, не искам това. Ще се оправи, моето се е оправило. Може, ама си. И това е ли място за малко седя тук, не знам защо. О, то май е в Енда. Влез ако обичаш в това, знаеш, Warlords. Добре. Лоби, лайк. Знаеш ли какво е това място? Какво? Лимбо е нещо като подсъзнание. Нещо такова. Аз се чудя какъв да съм Warrior, аз съм Mage. И такова. Върнах се в реалността. Окей, аз съм Pyromancer, чакам да. Чакай. Аз съм Warrior Level 5. Аз още не съм играл една игра. Да. Добре, хайде да те пратя пак парти. Чакай. И чакай. Ние сме в парти вече. Да, това Чак, не. аз сега ще наджойна. И ми каже, джойнах ли та? Чакай, джойнах ли та? Не, пак също. Really? Да, really. Какво ти изписва? You must be using the wireless. Изтегли си го от интернет. Добре. То чакай, то ми се изтегли, аз трябва да го имам в вас. Така, съжалявам за тази пауза, но наистина... Така, аз ще паузирам клипа, докато той се оправи всичко, защото искаме да играем заедно. Да, разбирам, че ще бъдем скоро. Връщаме се след малко. И здравейте, отново се върнахме. И моя приятел след малко се връща. За сега ще съм само аз. И чакам той да ме джойне, но докато се върне, аз малко ще разкажа за мен. Аз съм от Шумен, на 12 съм. И за малко спирам клипа отново, защото имам малко работа и след малко се връщам пак. И отново се върнах и моя приятел обратно, и моя приятел също се върна. Още нямам текстър пака, затова трябва да се го взема. Сега трябва да намеря тъпия, къде е това? Cops and Crims, ето го, трябва да сложа ресурс пака и сега се изтегли. Ресурс пака се изтегли. Така. Добре. Още не ме е пуснал, трябва да ме пратиш, в смисъл да ми влезеш. Не е станало, чакай. Сега имаш ли ресурс пак? Да, имам го, спокойно. Казай си на join пак. Ами да. Добре. Значи joinваме. Пак съм join. Добре, ето че сме вътре, чакаме. Чакай си и бързи. Аз съм Team A. Добре. Защото you and the rest of the party were put in Team A. Супер. И също така, тази игра никога не съм играл. Не, какво. Доста яко между другото. Има лого на Hypixel, hosted by някой си. Правим доста яка рекламка на Hypixel, но на кой му пука ти имам, аз нямам абонати все още. Много яка реклама на Инстаграм. Тази игра е доста яка. Какъв си? Аз съм Крим, май. Ама какви са около теб? Червени. Значи... Това е CSD, не DDoS 2, да. Не, това е Sandstorm. Това ма в истинската CS е DDoS. Добре. Извинявай. Сега, аз не си купих айтеми, вау. Купи ли си? Не. Нападат ме майната му. Аз си купих само дифюзълки. И някакъв... Почва да мрът. Омага, кеф ли те уби? Ме ма гръмнаха, да. Аз... Мислям да играем около 10 минути на това. И ще спрям клипа. Гръмнах ми.
Копсовете спечелиха, защото мисля, че стана много дълъг и ще го трябва да го конвъртвам доста дълго време. За сега моят клип е 105 мегабайта. Аз дори да си изляза за секунда от Майнкрафта, вие все още ще го виждате, защото... Оф, аз пак забравих, ще купя айтъм. Open Shop. AK-47. Аре, газ, дупка, бълът чупка на моята парти. Серверът закуска. Не бъскам се. О. Фак. И отново ме застреляха. Имаме... Вау! И пак ти Вие сте някакви на стероиди, брат. Ами, кой искаш? И аз никой не си съм умрял. Взех си помпа. И ще го напомпя всичките. Имам фраг граната. О, тази граната е доста силна. Сега минавам през тунелчето. И мисля да чакаля. What the fuck? Как то сме видя, бе? Лолхак. Аз не съм как, окей? Да, бе, ама то с про Майнкрафтър. Аз мисля да свърша клипчето тук. Довиждане, хора. Не забравяйте да се абонирате, да харесате клипчето и да кажете за мен на някой ваши приятели, ако ви харесвам. Пишете в коментарите на какво още да снимам и ще се видим следващия път. Довиждане, хора.